Здравейте! Представяме на вашето внимание един двустаен апартамент в много близо до ски зоната на Банско. Сградата е жилищна, казва се Snow Pearl. Апартаментът се намира на предпоследен етаж и се състои от две стаи, антре и баня. Ето това е холчето. Таваните са високи и разчупени заради предпоследния етаж. В апартаментчето има и камина. Гледката е просто прекрасна. Вижда се и Тодорка, и вихрен. Ето и от този ъгъл ви показвам. Холчето е просторно, може да се поразмести. Има кухничка, но може да се направи и по-голяма. И сега ви показвам терасата. Тя не е много голяма, но все пак я има. Апартамента е с изложение изток-юг. Ето и прекрасната планина. Ето още веднъж показвам хола. И сега ще покажа спалнята, която е не много голяма, но не е малка. И тя е с източно изложение. Естествено, хората са сложили голяма спалня, но може да се постави и гардероб. Иначе гардероба е сложен в антрето. Ето може да видите къде е поставен гардероба. Антрето е големичко и остана да ви покажа банята, която е доста просторна. Може да се сложи и душ кабина, може и само с завеса, но все пак е просторна. За повече въпроси и информация можете да позвоните на нашите телефони.